Здравейте, хора, и добре дошли в първия епизод от най-новата поредица в моя канал. В тази поредица ще разбиваме фитнес митове, за да сте сигурни, че няма да изпуснете следващ клип и за да помогнете с развитието на канала, просто се абонирайте. В този епизод ще обсъдим дали е възможно да постигнете релефен и добре оформен корем само с коремни преси. Когато стане въпрос за оформяне на релефен и плосък корем, масово хората започват да правят само единствено коремни преси и вярват, че това упражнение ще ги доведе до желания резултат. И какво се случва? Започват ежедневно да правят десетки, дори стотици повторения от това упражнение и в продължение на седмици, та дори месеци наред, не постигат никакъв ефект. На какво може да се дължи това? Първата причина е, че не сте навлезли в калориен дефицит. Колкото и упражнения да правите, колкото и серии, колкото и повторения, ако не сте в калориен дефицит, то тогава няма как да сваляте подкожни мазнини. Калорийният дефицит трябва да бъде от 15 до 25%. Тялото ви първо започва да гори, глюкозата в кръвта, триглицеридите в кръвния поток и гликогена в мускулите, след което стига до масните депа. Казано на по-прост език, ако поддържате килограми на 2000 калории, то тогава за да сваляте килограми трябва да намалите приема си на калории с от 300 до 500 калории. Т.е. трябва да приемате между 1700 и 1500 калории. Причина номер 2 е, че не съществува точкова редукция на мазнини. Или казано на прост език, не може да изгорите мазнините в точно една определена област. Повечето хора си казват следното. Аз сега имам излишни мазнини в корема, следователно ще почна да правя само упражнения за корем и първото упражнение, което им идва на ум е коремните преси. Независимо какви упражнения правите, изгарянето на подкожни мазнини се случва едновременно в цялото тяло и е неравномерно. Тоест, дори да правите само коремни преси, нямате гаранция, че ще свалите само в корема. Може първо да започнете да сваляте от бедрата, гърдите, та дори и лицето. И това е строго индивидуално и зависи изцяло от вашата генетика. Третата причина е, че тренирате постоянно корема с всякакви упражнения, било то коремни преси или всякакви изолиращи упражнения за корем. И по този начин корема се претренира, тъй като е сравнително малка мускулна група, а когато претренираме една мускулна група, имаме постоянно мускулни трески, съответно не може да се възстановим за следващата тренировка и резултата от това нещо е една изтощена мускулна група. Функцията на коремната стена е стабилизираща и тя се натоварва много по-тежко, когато се правят опити за стабилизация, а именно при упражнения като клек и лицеви опори. Следователно, коремната преса е под най-голямо натоварване тогава, когато е в контракция, а не тогава, когато трупът се движи. И това не значи, че упражненията за корем не са добри, просто въпросът е там да не се залага само и единствено на тях, а да се наблегне на базовите упражнения, както съм говорил и в предни клипове, а най-важните упражнения са многоставните, след тях идват всички останали изолиращи упражнения. Има, разбира се, и други фактори, които оказват влияние на това дали ще имаме добре оформен корем, като например недоспиването и стреса в ежедневието ни. Например, недоспиването може да обърка хормоните на ситостта и хормоните на глада, а стреса, разбира се, оказва влияние върху кортизола, който е хормон на стреса. И много често се случва да видим мъже, които спазват всички правила за това да имат добре оформен и релефен корем, тренират както трябва, хранят се както трябва и се наспиват горе-долу добре. Обаче имат малко повече стрес в ежедневието си. В такива случаи често се забелязва слой мазнина в долната част на корема, по-скоро под пъпа. И това е нормално при нас мъжете, тъй като там има повече рецептори на кортизола. При нас мъжете обикновено там лесно се натрупва мазнина, докато при жените по-често се забелязва лесно да се натрупа мазнина в областта на бедрата или дупето. И нека да направим кратко обобщение за този клип. За да изгорите излишните мазнини в областта на корема, първо трябва да навлезете в калориен дефицит,
Второ, трябва да залагате главно на многоставните упражнения. Трето, не трябва да прекалявате с изолиращите упражнения за корем. Четвърто, трябва да подобрите съня си. И пето, да нямате чак толкова стрес в ежедневието си. Постарайте се за това нещо, защото наистина е важно. Това беше клипа от мен за днес, хора. Благодаря ви, че го гледахте. Абонирайте се за канала и ще се видим следващия път.